Коментирахте за избора на датата и това, че ви обвиниха в некомпетентност заради избора на датата, която съвпада с католическия Великден. Първо искам да благодаря на българските католици за поканата да присъствам на днешната церемония, която е голямо признание за тяхната общност. И нека да се пожелаем 4 април да бъде велик ден не само за нашите събрати католици и арменци, но и велик ден за възкръсващата демократична България. Искам да подчертая, че не предстоят редовни парламентарни избори. Щом изборите са редовни, партиите нямат основания за претенции към датата. Разбира се, ако питате мен, най-добрата дата беше през септември миналата година, след като през юли властта изчерпа търпението на хората и те масово поискаха нейната оставка. Последните месеци отнеха живота на хиляди българи, защото правителството не подготви страната за втората вълна на пандемията. През тези месеци бяха източени милиарди от държавния бюджет и можехме да предотвратим тези загуби, ако бяхме провели изборите на време. Затова сега въпросът е не толкова кога, а как ще проведем тези избори. Виждате, че управляващите отказват да предприемат належащите действия за оздравяване на изборния процес. И затова всички ние заедно трябва да вдим за спазването на закона. Благодаря ви.